Здравейте хора, аз съм Сланината и днес ще реагираме на моят човек Тарли, който наскоро изкара албум. Малко флекс, какъв е тоя флекс? Брутална обложка от Ratimid, звученето от Disaster, ACBG. Пет песни, последната е с Сланината. Две песни с Неси Нелсън, брутален маняк, прави битове, много печен. Дейв Майлз. HWS също така е вътре. Обаче няма как да си го купите, защото е limited edition, изкара само 50 бройки за випове, като мен. И вътре пише, когато спечелиш, не знаеш какво губиш, и когато губиш, не знаеш какво печелиш. Яка мисъл. Предлагам да започваме. Днес ще реагираме на Тарли, фьючеринг Неси Нелсън и с мама. Дайма. Дрил, много добре. Скоро очаквайте брутални дрилове. Брутални дрил парчета с брутални изпълнители. Абонирайте се за Плевен Генг и се абонирайте за канала на Тарли. Ще сложа линк в описанието. Продължаваме. Имах в джоба ми всичкото беше за трипове мъжски. Виж не ставаш, виж не важ. Искаш от нашото бата доваж. Искат да бъдат от нашите винаги бата да важат. Във всяка игра всеки гледа как да измами. Всичките бата родени в махли. В себе си само лъжи иски. Душата им кърви и умръка стисна го. Знам, че боли. Гледат в очите, плъжат и мажат. Нямат срам от съзбата век. Колеги съм от вредните. Душите леки, къде подметки сте. Лицето на билборд. Всичките мязат на Real Hall. И всички си търсят душите в старите белизи. Real Talk. Всичкото мина за мина. Всичко за времето мига за мина. Нига ти каза не стажа стига. Всичките гърнахте бата с интрига. Търм от душата ми. Белези само хостите ви. Казах не всичките истини. Ня съм от сърдите ви. Вярвам само в себе си. Всичко става с времески. Всички облечени в лъеви прада. Всички са мръсни, затова са във ада. И затова не мог и трябва. Ти си хапката, но не и от сладката. Всичко време, но ме бати загадката. Искам да бъда там. Вечния се. Маля, какви хармонии вади мазни. И много кефи, че фолу му е такъв един. Един фолу обаче много добре го държи и го надгражда. Брутално. Е много як вайб. Аз много са кефа на дрил и още повече са кефа на такъв по-мелодичен дрил, да не е баш Pop Smoke. И Pop Smoke, нали, да флейш твърдо също е много яко, обаче това също важи, супер много важи. Продължаваме. Залитна знае, филма беше до тук край. Всички си мислиш, че са по-най. Знай, знай, че няма най. Всичко тук е prime time. Take a break, is my time, yeah. Oh, is my time, yeah. Кенди имах в джоба ми, всичкото беше за трипове мъжски. Виж не ставаш, виж не важ. Искаш от нашото бата доваж. Искат да бъдат от нашите, винаги бата да важат. Във всяки игра всеки гледа как да измами. Розово кенди имах в джоба ми, всичкото беше за трипове мъжски. Виж не ставаш, виж не важ. Искаш от нашото бата доваж. Искат да бъдат от нашите, винаги бата да важат. Във всяка игра всеки гледа как да измами. Така, предполагам, тук ще влезе Неси Нелсън. Кратка пауза, забравих да видим нещо в описанието. Така, лириката е на Тарли и Неси Нелсън, разбира се. Инструментал Тунчи Beats, яко. Recording High Roll Records, интересно. Микси мастера Disaster, разбира се. Клипа е дело на Петю Станков Move Motion, яко. И Story Script, Graphic Design и Typography. Негативът. Ева. Много яко. Шарал за всичките. Много яко изглежда клипа. Много макефи. Quality shit, quality shit, наистина. Чиста мисъл, силен дух, чил на село. Далеч от киви като вас, лъжат много смело. Вас ще дъричетата много яко, много. Розовият цвят много езотично, супер, супер. Карва много цвят. Освежава супер много. Бържиш ги умело, рискуваш на дебел. Рил си ама псевдо, пали фаща е рейсо. Рейсо. Боже, възима от такива като тоя.
И целият този филм всеки играе го на главна роля. Нека съм магнит за яки хора, защото за мен е с любов се пише история. Не пия, не де ми предлага, усещам тефект. Не де си излага с чужди заслуги. Не де са на мята, копал си градина, не хваща лопата. Способности паранормални, подробности да се газари. Не знаеш ли, че са филмари, разкарай се майна, бе, много ма твариш. Много ма кефи, че и двамата влизат динамично. Като цяло Тарли е малко по-динамичен от към фол, обаче все пак музиката диша. Остават място и бита да се усети самия вайб. Не го пълнат на макс. Остават му да диша. Музиката е много хубаво, когато диша. Има повече баунс. Много яко. И също макефи това са снимките как са добавени. Не всичко е клип, има и снимки, и бироли. Супер яко е заснет клипа. Внимавай с огъня, ще се подпалиш. Собствената си зави, ще се отдавиш. Не, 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 не. Това много Kanye West ми дойде, много яко. С дисторшена, много яко. Само дизайна пръска, наистина, дизаста е изрод. Собствената си зави, ще се отдавиш. Внимавай с огъня, ще се подпалиш. Ще се подпалиш. Ще се подпалиш. Собствената си завиш, се отдавиш. Внимавай с огъня, ще се подпалиш. Ще се подпалиш. Много яко. Еми хора, това беше реакцията на Тарли фючеринг Неси Нелсън Измама. Ако ви е скефила, може да ударите един лайк, да се сабскрайбнете за Плевен Генг, за Тарли. И stay tuned for more. Грух!